Здравей и добре дошъл в тест медитацията «Освободи се от болката». Казвам се Гергана Радович и съм холистичен терапевт, преподавател по тест и мастър титап треньор. Изпитваш ли постоянна болка, която ти пречи да живееш спокойно? Причините за болката могат да бъдат различни, като някои от тях са очевидни, а други не толкова. Болката може да възникне в резултат на битов инцидент, нараняване, хронично заболяване, обездвижване, лоша стойка и прочи. Но какъвто и да е нейният произход, почти винаги съществува и емоционален елемент. Точно за това те са изключително ефективен инструмент за преодоляване на различни видове болка – главоболие, стомашни болки, зъбобол, болки в гърлото, в гърба и други. Все пак, когато работиш за физическа болка, бъди предпазлив и винаги търси лекарска помощ, особено при внезапно възникнала и необяснима болка. Тази тест медитация е подходяща за онези случаи, в които болката е по-скоро с хроничен характер. Менструални болки, главоболие, тежест в раменете, болки в кръста и така нататък. В много от тези случаи болката е сигнал за някаква задържана емоция. Например, нерядко болката в раменете се свързва с тежест от ежедневни проблеми и страх. Все пак не забравяй, че редовната двигателна активност, пълноценната почивка и подходящото хранене са пререквизит за живот без болка. А тази тест медитация ще облекчи състоянието ти в случаите, когато болката все пак се появи. А сега се настани удобно и си поеми дълбоко дъх. Дишай, докато броиш до 5. Издишай, докато броиш до 5. Дишай. Издишай. Вдишай. Издишай. Силна е болката, която изпитваш в момента от 0 до 10, като 10 е максимално силно. Запиши или запомни това число. А сега повтаряй на глас или на ум след мен, докато потупваш по акупунктурните точки на тялото. Започваме от меката странична част на дънта. Карате точката. Въпреки, че не съм сигурен откъде да започна да работя за болката, аз избирам да се приема и обичам такъв, какъвто съм. Въпреки, че не съм сигурен дали изобщо мога да се справя с болката, аз се обичам и приемам такъв, какъвто съм. Въпреки, че не знам дали моята болка е преодолима, аз обичам и приемам себе си и своите чувства. На върха на главата. Не знам откъде да започна. Начало на веждата. Не съм сигурен дали трябва да започна изобщо. Отстрани на окото. Не съм сигурен дали трябва да започна сега. Под окото. Изобщо не съм сигурен. Под носа. Страх ме е да започна. На брадичката. Колебая се. Под ключицата. Боли ме. Под мишницата. И съм изтощен само като си помисля. В основата на нокътя на палеца не съм готов да се справя с това. В основата на нокътя на показалеца чувствам се изгубен. В основата на нокътя на средния пръст сам съм. В основата на нокътя на безимения. Самотен съм.
основата на нокътя на котрето. Чувствам се изоставен. На върха на главата. Колебая се. Начало на веждата. Дали мога да се справя? Отстрани на окото с болката. Под окото. Тази болка. Под носа, която изпитвам, посочи областта от тялото си. На брадичката. Тази болка. Под ключицата, която изпитвам постоянно. Под мишницата, тази болка. На палеца, която се появи незнайно откъде. На показалеца, тази болка. На средния пръст, от която не мога да се освободя. На безимения, тази болка. На котрето, тази неприятна болка. На върха на главата, колебая се. Начало на веждата, дали мога да се справя? Отстрани на окото с болката. Под окото, тази болка. Под носа, която изпитвам. Посочи областта от тялото си, в която изпитваш болка. На брадичката, тази болка. Под ключицата, която изпитвам постоянно. Под мишницата, тази болка. На палеца, която се появи незнайно откъде. На показалеца, тази болка. На средния пръст, от която не мога да се освободя. На безимения, тази болка. На котрето, тази неприятна болка. На върха на главата, която не ме оставя. Начало на веждата, тази болка. Отстрани на окото, която ме държи в лапите си. Под окото, от толкова време. Под носа, тази болка. На брадичката, в посъчи областта от тялото, която те боли. Под ключицата, тази болка. Под мишницата, навсякъде в тялото. Или там, където те боли, на палеца, тази болка. На показалеца, която не ме пуска. На средния пръст, тази болка. На безимения, тази неприятна болка. На котрето, може би е време да си ходи. На върха на главата. Искам да се освободя от нея.
начало на вещите, но не знам дали мога. Отстрани на окото, чувствам, че няма отърване от нея. Под окото, все едно си принадлежим. Под носа, все едно тя е неразделна част от мен. На брадичката, но не е. Под ключицата, тази болка. Под мишницата, от която нямам нужда. На палеца, какво ли иска да ми каже? На показалеца, защо не си отива? Средния пръст. Какво стои зад нея? На безимение. Коя е причината за тази болка? На котрето. И дали наистина съм готов да я пусна? Докато потупваш, обърни внимание на мислите, спомените и отговорите, които се появяват в главата ти, докато потупваш по точките. На върха на главата. Може би съм готов да я пусна. Начало на вещите. Може би мога да се изправя пред това, което тя крие. Отстрани на окото. Време е да се изправя пред истината. Под окото. Защото ми омръзна да ме боли. Под носа, защото тази болка ме ограничава. На брадичката и ми пречи да се радвам на живота си. Под ключицата, да живея пълноценно. Под мишницата, да живея щастливо. На палеца, да правя нещата, които обичам. На средния пръст, да правя нещата, които мога. На безимения, тази болка ме спира от всичко това. На котрето, време ми е да се освободя от нея. На върха на главата, време ми е да я пусна. Начало на веждите. И да се освободя веднъж и завинаги. Отстрани на окото. Оставям я да си отиде. Под окото. Добре съм и без нея. Под носа. Освобождавам се от нея. На брадичката. Оставям я. Под ключицата, освобождавам се веднъж и завинаги. Под мишницата, свободен съм. На палеца, да живея така. На показалеца, както искам. На средния пръст, свободен. На безимение, щастлив. На котрето и пълноценен. Спри да потупваш и си поеми дълбоко дъх. Дишай, брой до 5. Издишай, брой до 5. Дишай, издишай. Дишай, издишай. Колко силна е болката ти сега от 0 до 10? Всяка стъпка надолу е крачка в правилната посока, но ако имаш нужда, повтори тест медитацията още веднъж. Можеш да я персонализираш според твоята конкретна ситуация. Използвай тази медитация винаги, когато изпитваш болка,
А ако болката е внезапна, силна или необяснима, веднага потърси лекарска помощ. Ако желаеш, свържи се с мен и нека заедно открием източниците на тази болка и ти помогна да се освободиш от нея. Аз съм Гергана Радович, радвам се, че бяхме заедно. До следващия път!